Какво за мен е Fitline? Какво направиха тези невероятни продукти с моето тяло? В началото стартирах приемът, защото наистина имах проблем. По време на моята бременност ми откриха автоимунно заболяване, Хашимото и отделно папилома вирус. Защо не ме е срам да го кажа? Защото вече почти всяка втора жена страда точно от тези две заболявания. Има как да си помогнем, без да прибягваме до лекарства. Но искам още в самото начало на това видео да ви кажа, че Fitline са хранителни добавки за превенция на здравето. Колкото по-рано започнете да се грижите за тялото си, толкова по-голям шансът да бъдете здрави и да не стигнете до момент, в който трябва да се лекувате. Нещото, което на мен наистина много ми хареса, е философията на Fitline, че чрез хранене, чрез допълване на храненето, през един абсолютно натурален начин, така както сме създадени, чрез храна, ние да подобряваме здравето си, да даваме на тялото си всички витамини, минерали, микронутриенти, фибри, пробиотици, пребиотици, които помагат на нашия метаболизъм, на нашето тяло да живее. Защото без храна, без енергия и без вода и без кислород ние не може да съществуваме, нали така? И всъщност продуктите на Fitline са точно това. Допълват нашето хранене. Защо е необходимо? Защото живеем вече в свят, в който всичко е много бързо. Плодовете бързо растат, животните бързо растат. Съответно това е вследствие на стимулиране с различни не много полезни средства за човешкото тяло. Затова, ако искаме наистина да набавяме на нашето тяло всички витамини, минерали, микроелементи, нутриенти, от които то има нужда, за да функционира, ние трябва да намерим начин допълнително да ги даваме на нашето тяло. Защо ми хареса Fitline? Първо, защото са много вкусни. Аз съм зодия-телец и за мен това е изключително важно. Второ, защото са водоразтворими. Те стават на вкусни плодове сокчета и за мен наистина е огромно удоволствие всяка сутрин или вечер да си ги разтворя и да си ги изпия. 15 години ги пия всеки ден, защото са вкусни. Аз не мога да направя нещо всеки ден 15 години, ако не ми харесва. С какво се отличава Fitline продукта? С неговото усвояване. Най-важното нещо, когато ще пием хранителни добавки, е до каква степен те ще се усвоят в нашето тяло. Продуктите на Fitline са патентовани и благодарение на нашата наистина уникална технология NTC, която е единствената в света и няма втора такава, тези продукти се усвояват 99,9 на клетъчно ниво. Не ми вярвате. Пробвайте ги. Пробвайте ги и ви обещавам, че още след първите дни вие ще усетите разликата преди и след Fitline. В годините ми и опитът ми като част от екипът на Fitline съм се срещнала с толкова много хора, които ми казаха: благодаря ти, Вени, че ми каза за Fitline. По света има много хора, които имат нужда от едно натурално и безвредно решение на техния проблем. Най-големия проблем в днешни дни е затлъстяването. А PM International и Fitline предлагат един холистичен, дълготраен метод, абсолютно здравословен за редуциране на теглото. И най-важното, без да гладуваме, без да имаме спад в енергията, без да се чувстваме нервни и докато ни е вкусно. Всичко през храненето и правилният начин на живот. Ако вие преоткрихте в себе си дори само нещо малко от нещата, които ви казах, ако вие сте човек, който имате нужда да подсилите имунитета си по един натурален и безвреден начин, или искате да влезете в топ форма,
искате да профилактирате здравето си, да сте пълни с енергия, да може да изпълните всичките си задачи и да се чувствате ментално добре, пробвайте продуктите на Fitline и ви обещавам, че ще сте от онези хора, които ще ми кажат: благодаря ти, че ми каза за Fitline. Ако ви е било интересно това видео, продължете със следващото и разберете как всъщност вие може да станете част от семейството на Fitline и PM International.